Тя е за първи път в Банско, дойде специално да поздрави парада. Искам да ви представя Инна Майджар, председател на Асоциация по феншуй, госпожа Наталия Бандаренко, която е собственик на 5 списания за архитектура и знае всичко за архитектите в света. Поздравявам ви, момчета, пазите колите, виждаме, че всичко блести и свети, не обичаме да блести. Искаме да поздравим Илияна, защото 4-та година е трудно, но вече е класика, като ретро коли, ретро жени, ретро парад и много пари, нали? Желая на всички жители на град Банско да прекарат интересни минутки с нас. Искам да дам дума на графиня Трашлиева да поздрави Банско, в който град за нея открива сега за първи път. Привет на всички граждани, които са тук и които са по-далече. Приветствам ги. Шефа на Международната асоциация на блондинките е много добър човек. Признавам се, че дойдох единствено заради шефа на блондинките. Но в момента вече не само заради шефа на блондинките. Допада ми тук въздуха и мисля, че всички граждани са много добронамерени. Аз казвам добре дошли на тези, които са уважили тържеството, но тези, които още не са дошли, ще чуят сигурно високоговорителите и ще дойдат. Ние няма да си признаем, че сме дошли заради блондинките, но някъде тайно витаеше това през цялата година от миналогодишната среща. Тези дни, когато принц Алберт се жениши и се оказа, че новата принцеса е от Южна Африка, но е блондинка и с сини очи, като влезла в същата зала, където нейната секърва, която там някъде от небето горе гледа, е била също блондинка и Шарле казала нещо много важно. Това, че съм руса и с сини очи, не ме прави да приличам на Грейс, което говори, че всяка блондинка си има своя индивидуалност. Много сложно е, ретро, нищо не разбрах. Блондинки, кой искаш? Да на другите са ме разбрали. Я ще помоля Борислав Моребенов, председателя на автомобилния клуб Пловдив, да дойде, защото по-добре от мене може да представи това абсолютно бижу, защото то не е само автомобил мини, но отзад има нещо, което е ново и невиждано до сега. Заповядай, Бориславе. Благодаря. Това е автомобил Rover Mini Cooper, който е юбилеен и е произведен в 1999 година, в честно 40 години от произвеждането на първия Мини Купър 1959. Ремаркето, който виждате отзад, е ръчна изработка, направено от друго купе, което е разрязано на две и след това е регистрирано и в момента е авторско. Така че автомобила е в този вид, в който е бил преди 50 години, с тази разлика, че е малко по-съвремен, има въздушни възглавници, инжекционна двигател, дишови спирачки и така нататък. Благодаря. Аз искам да добавя нещо от блондинките. Това е за милионци, като мен, а не за такива високи като Оля. Оля, аз обелих, че това е автомобил твой, малко така преекспонирах, но това е Ники, той е собственик на този Линкъл. Той е мечтал да си го купи, запознайте се. Ето давам първо микрофона на Ники да го представя, твоите реплики, като автомобил достоен за твоите бедра, да го представиш и ти по някакъв начин. Заповядай, Ники. Благодаря. Автомобилът е 79 година. Класическа, не е някаква специална версия, за хартия. 6600 кубика. 149 конски сили. Абсолютно оригинално състояние. Няма екстра, която да няма. Характерно е, че за 79-та година има мултифункционален автопилот, неща, които 79-та година нито Волга, нито Лада, нито Жигула и много други не са мечтали да ги имат. Тази година е първата, в която няма възможност да не се радват. Половинката, вашата половинка. Герцог Васил Георгиев. Понеже иска графиня да се запознае с теб, заповядай. Той е собственика. Здравейте всички, Васил Георгиев се казвам. Колата, с която съм дошъл днес и се надявам много време да я караме, Алфа Ромео Спайдър Дуето. Това е първата серия
от спайдери, които се произвеждат от 1966 година. Реставрирана е в продължение на 4 години и половина. Всичко по нея е оригинално, върви добре, 5 скорости, 4 дискови спирачки. Смятам, че е бързо направите и стабилна в заводите. Но мисля, че добре се получи, така както вие виждате. И да продължаваме нататък. Графино има още една Алфа Ромео. Да, заповядайте. И предайте на вашата съпруга, че ако сложи една хубава боя на главата, ще стане блондинка и много ще й отива. Но преди всичко да слуша вас. Взаимно се слушам. Много хубаво, радвам се за което. Да се снимаш там, Благодаря, тя е в типичния цвят Алфа Росо, по-тъмното червено, за разлика от Ферари. Значи, ако това е последното истинско творение на Батиста Пининфарина, това е Джорджето Джуджело. В 76-та година в Южна Италия се открива завод на Алфа Ромео и почват да правят коли Алфа Сюд. Спортният вариант на Алфа Сюд е Алфа Сюд Спринт. Само 80-та година има 11 стачки в завода на Алфа Ромео и оттам почват проблемите с качеството. Цветът е много хубав, това е цвета на любовта. Душата, сърцето на велинградските ретро-любители и мотоциклетисти ретро. Той е един изумителен свещенослужител, човек със сладкодумие. И за да не му вземам думата, защото моето слово ще избледне пред него, да давам веднага микрофона. Заповядай, че. Аз специално тази година съм се представил с един военен мотоциклет. 51 година, първия следвоенен модел на М61, 650 кубика. Мотоциклетът е закупен от Видин. 2 години се възстановява и сега е в този вид. С него се пътешества, пътуваме и наистина мотоциклет е в движение и няма никакви проблеми. Стига човек да има желание да го експлоатира. Също тук има един събрат, който от Белград, той се представя с едно BMW R12. Да ви представя моя мотоциклет. BMW R12, 40-та година. Да, за този, който е срещу вас. Да, той е и с интересна история. Ще ви я разкажа. Когато руските войски нападат пред Германия, е изоставен мотоциклета в Чехия. Поради липса на гориво. Български работници, които последствие Асеновград възстановяват водопровода на същото населено място, го закупуват. И се идва в България. Този мотоциклет аз го намерих в една изба и на части го изнесахме, защото буквално беше зазидан, тъй като пристроен друг гараж по него и нямаше как да излезе. Колата е закупена преди 10 години от Германия, но не съм я закупил аз. Колата е закупена от софийски граждани преди 10 години, след това се закупвам преди 2 години. Все още има много да се желая по нея, все още не съм започнал реставрация, но съм активен участник в движението ретроавтомобили и желанието е повече, отколкото имам възможност да го направя, но ще стане лека по лека. Колата е 1200 кубика с 3 скорости. Закупил съм го от Германия в много лошо състояние, възстановявал съм си го лично аз. Да спомена само, че участвам вече за 3-ти път в Банско и съм много благодарен на Вила Рока най-вече, че ни поканва и за тяхното гостоприемство и като цяло се радвам за това, че Банско ни приема по този начин. Друго за автомобила, това е военна версия, използвала се в американската армия и в движение, много добро състояние мога да кажа, друго няма. Вече в историята на автомобила има, че графина се е возила от него. Това е биографията на джипа, ще го сложим.